Били ли сте някога в българско село, а в такова разположено в полите на Балкана? Знаете ли какъв е тамошния бит, как бавно и тягостно тече времето? Знаете ли как се събуждат и как заспиват хората там? Как се справят с предизвикателствата на живота? В следващите няколко минути ще ви запознаем с живота на най-бедните и страдащи хора, живеещи в няколко северозападни села. Годината е 2018, годината на Европредседателството на България. Мястото е северозападна България и по-точно няколко села в околностите на град Берковица. Повода за нашето посещение в тези села е поредната кампания на Сдружение Заедно за Берковица "Сподели обяд с пенсионер в нужда". Чрез тази кампания ежегодно подпомагаме възрастните хора в околните села с хранителни продукти и минута внимание. Разменяме някоя друга дума. Усмихваме се, просълзяваме се, пожелаваме си кураж и надежда, приемаме прегръдки и похвали и продължаваме напред. Към следващия човек, към следващото село, към следващата тъжна, измъчена, истинска история. Колите вървят уверено към първото село. Утрото се разбужда. Кампанията започва и съзнанието ни е изпълнено с възторг, надежда и устременост. След няколко минути крачим към първата къща. Пътят натам впечатлява. Спираща дъха комбинация от величествен планински пейзаж и достолепни планински чукари. Но пред тях порутени къщи, дворове прегърнати от капини и забрава, лаещи кучета и тикани от вятъра напред-назад парцали и найлони. Някога в тези къщи са живеели хора, смеели са се деца, гледал се е добитък. Сега празни дворове, порутени сгради и тишина. Много силна, дълбока тишина. Първа къща, първи човек, първи сълзи, емоции притиснали гърлата ни, благодарност, кратък разговор и отново тишина, обземаща съзнанието ни. Минути след това възрастна жена ни посреща на прага на къщата си. Погребала е детето си преди няколко дни. Лицето й мирно, сурово. Разговаря с нас нормално, за здравословните си проблеми. Питаме се през какво трябва да премине човек, за да може така равнодушно да приеме смъртта на детето си. Тези ли хора са силни? Ние ли сме слаби? В два различни свята ли живеем? Подаваме и пакета. Тя ни благодари. Ние не можем да продумаме. Буца заседнала в гърлата ни спира дори и заучените фрази. Ние с теб в смисъл, че сме се виждали друг път. Много благодарни, да. Как си ти? Живи и здрави. Само, че е тежичко. Постави ме напред. Така. Как Не добре? съм добре. Не си добре? Като съм сама, не съм много добре. С годините ние бяхме установили познанства и приятни взаимоотношения с голяма част от хората, на които помагахме. За съжаление, тази година някои от тях не ни посрещнаха пред скупените си къщи. Някои от хората, които загубихме тази година, си отидоха от недохранване, мизерия и студ, от зимата, която така и не успяха да прекарат. И тук веднага се сещаме за нашата първа кампания, в която посетихме Севда. Живееше в нещо подобно на обор, без врата и прозорци, без стъкла. В края на месец декември. Покрита с черна пепел, с напукано лице, влакнеста коса, но с усмивка. Странна за положението й, но усмивка. Севда. На няма и 50 години. Тази жена вече я няма. Загина. Гладна, премръзнала, самотна. Всичко това в европейска България, в 21 век. Въпреки усилията, положени от местния кметски наместник. Черна действителност. Просто държавата е такава. Зла мащеха. Такова е битието на повечето хора. Битие, забулено с черни вуали. Но има хладилника, но се поради не може да работи. Се чупате. Па не умирам, па не... Не е така, да. Къде това не е живот. Какво те писам? Те така малко, а повече не имам.
Аз съм се окарала години има. И това къде паднате тук са ви. Тук ли си падна? Но я се дига да видим колко е часов. Дигна се от тук. Русива Бойко беше умрела, Роза. Майко, да се сънували нещо, какво да сънуваме? Баче Бойко умрел и я, падна. О! Той изкара много време на место. Трудно зараства. Зна некако десния крак го движи, а леви въобще не му е. Взема леко лекарство, там тълна голяма за сега. Въобще го не усещам. Леви. Трудно зараства. Трудно минава. Другото, не може ли да го мръня? Децата ми измрея и тримата, а я да са мъжи. Какво ти е писано това ще? Оставяме те да почиваш и така. Беше ни приятно все пак, че се видях. И кураж, да ти кажа. Ти си знаеш най-добре какво ти. Бабо, да водите само заради мене тук. Едно нещо се повтаряше в повечето къщи. Малката стая с варосани стени. Стени покрити с некролози и черно-бели снимки, на които вече не се виждат лицата на хората. Призраци от минали епохи, спомени бледнели под напора на времето. Последни другари в последните мигове от земния път. Тук-таме виждахме полуизгоряла свещ, символ на полузамрялата надежда за друг живот, за изкупление и ново начало. В някои къщи календари от миналия век разнообразяваха черно-белия пейзаж. В тези стаи, в тези къщи времето беше спряло. Желанието за живот сякаш е замряло. Останала е само онази тишина на забравата и тягостното очакване на смъртта. Всеки ден е едно ново начало, изпълнено с още повече страдание, с горчиви сълзи, избликнали под напора на борбата и самотата. И колкото и да е тежък всеки следващ ден, ние знаем и вярваме, че той е дар на живота. За съжаление, част от тези хора не го възприемат по този начин. Не желаят този дар и проклинат онзи, който им го предоставя. Решение взето на фона на настоящето, с купнещо миналото и с неяснота към бъдещето. Дите, това си къде е с мене тук, те само че това. Иначе до сега край на живота съм си познавам. Няма да говориш така. Няма начин. Няма да говориш така. Добре, благодаря много. Тази годишната кампания на Сдружение Заедно за Берковица достигаше своя край. През целия ден се питахме как се живее без средства, без помощ, сред забрава и тъмнина. Питахме се къде е държавата, къде са институциите, къде сме всички ние. Питахме и хората как се справят. Вдигаха рамене и вяло кимаха с глава. Те знаеха какъв живот живееха, знаеха какви са били, какво са постигнали. Хора прегладнели, измръзнали, осиротели, тъжни, жални, забравени, изстрадали, но все още хора, горди и мъдри. С високо вдигнати глави някои от тях първоначално не желаяха даренията. Казваха, че има по-нуждаещи се от тях. Споменаваха надеждата, говореха за по-добри времена, минали и предстоящи. Тъжно сновяха на глас сред спомените и починалите си роднини. Но накрая ведра усмивка озаряваше лицата им. За нас тази усмивка се превърна в символ на нашите кампании. Усмивката е искрена и изстрадана, силна и пленяваща, която разкъсваше като светъл лъч надвисналите над съзнанието ни черни облаци. Всепомитаща усмивка, символ на надеждата, която правеше на пух и прах песимизма и апатията. Тези хора вярваха в утрешния ден. Не мечтаяха за него, но се надяваха, че той ще е по-ведър, по-топъл, по-човечен. Тези хора вярваха, че живота ще дойде по-хубав от песен, по-хубав от пролетен ден. Тия младини, за какво сте ги дали? Това е Добре. малко, ама от сърце. Търчали сме много сме търчали, ама за бадива. Айде, ние се радваме те на старостта си да могат да поживееме малко. Да се порадваме на Спокойни старини да изкарате и това е. Да. Друго нищо повече не трябва човек. Прибираме се към Берковица и тишина е обгърнала купето на колата. Тишината е страшна и метежна. Тишина заглушаваща мислите ни и пленяваща емоциите ни. Тишина изпълнена с гледки на просълзени хора, загърнати с увехтяли парчета плат вместо дрехи.
В съзнанието ни се появяваха онези лица, обгорени от слънцето и набраздени от плуга на живота, по които преди няма и час се стичаха сълзите на откровеното щастие и неизлечимата болка. Щастие и благодарност към доброто и помощта, и тъга и болка към настоящия живот, към странната промяна, към сиротата и забравата. Омършавели, оскотяли, пренебрегнати и забравени, тези майки и бащи, баби и дядовци ни изпровождаха с поглед до входната врата. Въздъхваха и за съжаление пак оставаха там, сами и натъжени, с прегърбени снаги, крепящи се на крива тояшка. Надеждата в тези села е като тази крива тояшка, крехка и захабена, сякаш всеки момент ще се пречупи под тежестта на ежедневието и хорската апатия, но всъщност жилава и несломима като сърцата на тези хора, живеели и градили нашата държава дълги години. Когато минете покрай тези или други села, когато зърнете възрастен човек с препасана престилка, захабен половел или съдрано яке, не го гледайте със съжаление и безпокойство. Погледнете го с гордост и преклонение, благодарност и възхищение. Поздравете го и не го подминавайте. Нека поне за миг възрастният човек в България бъде символ на доброто, на вярата и надеждата, на трудолюбието, на смелостта, силата. Защото, повярвайте ни, голяма част от тези хора живеят живот, в който ние няма да оцелеем и месец. Тази годишната кампания на Заедно за Берковица завърши, но с нея не завършва помощта ни към тези хора. Под една или друга форма, с малко или с много, с храна или с блага дума, ние ще бъдем до тях, когато може. Защото това е наш сакрален дълг. Това е наследството, което ще оставим на децата си. Това ни прави хора. И нека се замислим. Какъв живот водим? Какви са нашите нужди и желания? За какво похабяваме дните си? Защо убиваме стойностното, загърбваме личностното и се прекланяме пред нищожното и материалното? Знаем едно нещо със сигурност. Ако бъдем по-добри, по-отговорни, по-дейни, един ден ще дойде денят на триумфа. Триумф на волята, надеждата и доброто.